Кралица на Варна 2026 година е според вас кой номер? Ти имаш ли си фаворитка? Номер 1. Добре, окей, задавам въпроси. Имаш ли си фаворитка? Номер 1. Добре, да имаме някакво единодушие тук. Слушам те. Номер 1. Аз не знам какво да кажа. Номер 11. Ето вече нещо малко по-различно. Добре, интересно. И Кралица на Варна 2026 година е номер 1. Катерина Иванова. Ето. No one knows. Two smiles and he don't know when he ain't even close yet. So let's get it right. Cause they wasting your hands with my time. Show me what you got, cause we ain't even close yet.